колко си вземи нормален някакъв диамантен, който имаме от Аз нас. вече снимам, давайте идеем. О, чакай да се пусна в рапса, човек. Чакай да се пусна в рапса. Гледайте го, аз съм Егдан, тук сме с Мартин, Аз с Габриел и Гошко. Сега ще играем в Жопа. Само че не съм Сега ще играем на... Аз не съм почвал, бе. Чакай да се пусна, ще бъде. Една програма Jet не съм снимал на нея. Ама ми прави проблеми, не знам, ще я видя. И да вече пора. Аз съм Габриел и Май днес ще му убиш, Гошо, где бе? тук става от за хора. А Гошо, в момента... Чакайте! Как пукна пред мене само. Аз се върва и гледам като някакво бъде. Аз ще започна Дети ми са май... Аз нямам. С Габриел. Ей. Аз още не малко ще трябва да... Ми ще чакам. Гошо, да, още ли държиш фул мечът? Не, Добре, с нормален ли си? да. Ей, Дай бронята фул къде меча. е? Бронята къде е? Честа. Дай ми го да го... Ко? Бронята ми. Често ли? Да. Сема. Острите. Ето го. What? Бе, моят... Огнен аспект 2. Е го Кой е? да Аз имам меч с огнен аспект. Вой такъв енчант има ли? Вой имаме 5 пикала, сериозно? Гошо, ти ли взе бронята? Вече е рекой тега. Добре, кой тук са бием на пики? Кой фърля? Бронята ми. Аре бе, кой ми... Не си крепи! Не е честно, спей си крепи да програма. Няма смисъл е, човек, ти почваш от тук. Защо спирам? Тук почвам. Какво да... Аре, те излизаме. Айде, Чакай, гледай излизаме. как Чакай! Имам усещане, че Гошо е с фул меч. Да. С хако зуни май. Абе, си както зуни. Знаете ли? О, аз двамата му... Не си флава, флоп! Побег! Да, мила, защото бях на две сърца. Никой няма открито аз. Да те убия ли? Къде си? Вай, ще ми изпукате ушите. Мартине, малко по-тихо е. Хора, задушете си. Опасната зона. Хора, махнете си слушалките. Моля, ако имате слушалки, хора, махнете си ги. Няма нищо.